9-3 е Никол Станкулова и рубриката за рожденици. Точно така. Кой гостува тази сутрин? Кой е рожденника? Силвия Кацарова. Тази седмица с нас ще празнува една от най-големите български певици. За нас е чест тук да посрещнем Силвия Кацарова. Една торта сме ти приготвили специално. Това е първата торта, защото рождения ми ден е на 26. Малко по-късно, да. Но ти пожелаваме да си все такава. Ти си, не знам как ще прозвучи, но си страхотна свежарка. Носиш един тонус, носиш една усмивка, носиш едно настроение. Винаги ти искам такава. Благодаря. Ще оставя там, за да не ти пречи. Заповядай тук на оранжевото столче. Благодаря. И ми кажи, обичаш ли си рождените дни, празнуваш ли ги, събираш ли хора? Да, много ги обичам. И години наред с моята дамска група си правя винаги едни разкошни обяди, като се берем от 12 до 5, 6 до 7 даже. То си е обяд-вечеря в едно. Да, обяд-вечеря. И мъжете ни негодуват, защо само вие празнувате. Ами то, и да си чарва в тази. Да, но за съжаление тази година пък ще пея на юбилей на една голяма банка наши приятели. Аз съм значи не е за съжаление. Да. Искам да кажа, че няма да празнувам в четвъртък. Тъкмо моите приятелки да видят, че съм заета. И че не си се изпокрила. Че да. Съм се покрила, да. В Русе ще бъдем. И след това съм Търново, Казанлък и... Турне ли е? Или просто участия? Това е много хубаво. Да. Имаш толкова хубави песни. От малка ги знам от до и честно ти казвам, че така празник не минава без тях, така че заслужаваш да имаш участие да радваш хората. Мисля, че... наистина да има човек толкова дълго време любовта на публиката, мисля, че това е най-големия подарък. Това е, най-големия подарък. Чар и късмет и дар Божий и всичко. Mm-hmm. Кой ти е любимия рожден ден? Имаш ли така един запомнящ се, в който да си получила някаква изненада, която така да те... Да, имах такъв на моя 60-ти юбилей. Бяха ми направили даже тук в Нова телевизия, в не помня кое предаване, някакво момче, което прави хороскопи. И за да си променя съдбата, ми се падаше да празнувам или в Анкара, или в Индия, или в Париж, мисля, че беше. Не е лош вариант, и Париж. Да. И аз вече се нагласих за Анкара, защото имам и познати там. Мисля, че даже бях започнала организацията, когато мъжът ви ме изненада с билети. Казва, не, ти си мечтаеш да ходиш в Париж. Ето, сега съм ти направил много хубава разходка за една седмица. Ходихме, романтична. Да. И това беше една прекрасна изненада, за което му благодаря. А те ти правили изненади? О, Теди е постоянно по изненадите. Тя ми организира винаги много интересни партита, в които участват нейни приятели, които ме имитират. Така. Так му на Дани да благодаря, защото съм с негова прическа, грим и така нататък. Дани прекрасно пее моите песни. А как е тя? Още ли така задържате близкия си контакт? Знаем всички, че тя дълго време живя в чужбина. Ами, мисля, че даже повода за нейното връщане е носталгия към родина, към родители, към мама, към приятели. И се надявам тук да е... Не надявам, а съм даже сигурна, че тя е по-щастлива тук при нас. Дай Боже. А даваш ли съвети? Всички знаем, че без значение дали си на 5 или на 20 или на 30 години, майка ти винаги ти е майка. Тя слуша ли така? Търси ли ти одобрението? Честно казано и на 50 и на 60 майка ми даваше съвети. Със сигурност и аз ще бъда такава нахална майка. Теди да ме прощава. Да, от време на време и досаждам, но напоследък гледам да бъда малко по-встрани, защото все пак... Да и дадеш малко въздух. Да, а тя на теб дава ли ти съвети? О, да. За визия, за концертите. Ето тук ходихме при нейна приятелка да ни облече. Тук също тая визия от нея.
Много хубаво. Много. И тя много усмихната като теб. Да. Скоро изкара, скоро, при 4-5 месеца, тя новата си песен с Миро. Харесваш ли новия, така, новото поколение музика? Ами, аз смятам, че те даже са ощетени, младите певци, защото в нашето време имахме този шанс да има само две телевизии. Съжалявам, нали? Но имаше две, първа и втора програма. И две радиа, Хоризонт и Христо Ботев. И когато направиш нова песен, тя неминуемо ставаше хит, защото се завърташе от тези четири медии. И когато имаш интервю, гарантирано едно 50% българи са те гледали. Чули ги, видяли, да, точно така. А сега трябва да въртят телефони, нали, гледайте ме по еди коя си. Сега е много голямо изобилието от предложения. Изобилието от предложение. Да. И не можеш да планираш, както гледам и в световния шоу-бизнес, те си планират. Залагат на един хит и започват само този хит, нали, да го въртят. Докато у нас, ако медията дадената те хареса и реши да те завърти, добре, но ако не те хареса, просто някакви други правила играят, за които пък аз не съм така още готова за тези правила. А хип-хопа как го намираш, така преобладава по нашите радиа в момента? Ако ти предложат един дует? Не ставам за хип-хоп. Не ставам, защото винаги съм ценяла текстовете. Обичам да пея поезия. И хубава мелодия. Затова аз имам толкова много хитове. Когато започна да правя концерт за 2 часа, даже не мога да ги изпея. И то са вечни. И това е в момента, че песните се въртят по една година и след една година вече са замряли. Да. Рядко се това. Абе, аз смятам, че дуета на Теди и на Миро носи този дух на романтика и красота. Текста на Ангел Симеонов е прекрасен. Той продуцира и този уникален клип. Много хубаво. Все пак могат, защото постоянно ми казват, бе, младите не могат да правят такива балади като Огън от любов, като еди какво си. Мието ти нов Огън от любов. За мен тази песен е новия Огън от любов, защото носи другото послание за късната любов. Да, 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 че има слънце в есента. Прекрасен е текстът. Много хубав, много хубав текст. Ти си един пътешественик по душа. Превземаш света. Не можахме да те намерим. Хората не знаят. Опитахме се да те търсим цяла седмица. Не можем да се свържем с теб. Откъде се прибра вчера? Да, ще ти кажа, но тази година бяхме и в Индия, което е едно уникално преживяване, защото виждаш друга култура, друг свят. И като се върнах в България, аз вече направих равносметка, че това е моята родина, това е моята страна и че аз наистина съм много щастлива да живея тук. Бях в Турция за 2 седмици и, за съжаление, много телевизии и радиа ми се обадиха по повод кончината на Тончо Русев и аз не успях да отида и да отдам поклон на човека, който ме направи това, което публиката сега иска. Нека да кажем на хората, едни от най-големите ти хитове са негови всъщност. Огън от любов, обичам те. Чънте, топъл дъжд, обещай ми любов, провинциална пролет. Най-хубавите песни, да. Така че много песни имам от него, но аз пък помолих съпруга ми да отиде с един много голям венец, на който да напише с Богом, не, огън от любов, с Богом. С огън от любов, с Богом. Така че този човек, аз имам много, много красиви спомени с него. Той ме заведе като гост певец в Славянски базар. И пях там наживо с 60 души оркестър, а той беше в журито. След това ходихме в Германия на фестивал. Той пак беше поканен в журито. Така че не е само много добър композитор. Той остана и много фин, много мил, много
човечен в нашите сърца. Това, което той даде на българската популярна музика, смятам, че е най-голямото богатство, което е оставил. И както обичаме да казваме, Тончо Русев, това е една епоха. Абсолютно. Епохата на нашето време. И ние, мисля, че участвахме в създаването на българската популярна песен и мисля, че има много млади хора, които ще продължат нашата линия. Аз гарантирам за моето поколение на 100%. Нали? Кажи ми за финал, да очакваме ли така скоро някой концерт, нещо така да се съберат хората, да те послушат, да се порадват? Първото, с което мога да се похваля, имаме на 12-ти благотворителен бал за Lions Club и ще събират отново средства. Ние много участваме в техните тези балове, защото винаги са с някаква благотворителна кауза. На 14-ти пък правим концерт в град Дулово и от сега искам да ги поканя всички граждани и да благодаря на кмета. След това съм поканена да бъда жури на фестивала в Бургас и морето, като имам покана да направя и един рецитал от песните на Тончо Русев. Страхотно. Защото тази година, този фестивал, ще почетем паметта на Тончо Русев, който знаете, че е бургазлия, да, и е най-голямата гордост на този град. Заслужава. Значи имаме планове вече. Къде може да те слушаме? Благодарим ти много за това участие и ти пожелаваме една страхотна година, изпълнена само с позитивна енергия, с хубави емоции и само с поводи така за празник и за радост. Аз съм убедена, че ме чакам много успешна година. Ай, и искам да пожелая на всички ваши зрители да имат само хубави мисли, позитивни, да вярват в доброто и да не спират да мечтаят. Убав ден!